Проверката на Столична община по случая с убитото от ток момче показа. ЧЕЗ е захранила с ток незаконен павилион по силата на една бележка. Такова чудо в Закона за устройство на територията няма. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Бележката е издадена от община Триадица, която е трябвало, но не е премахнала и павилиона. Кой е бил на купона в Сандански с участието на полицаи, който възмути интернет? Рези издирва участниците, ще ги глобява с до 2000 лева. Къщата в село Задунаевка, където е живял и работил Христо Ботев, вече е собственост на българската държава. Как стана това и кой стои зад инициативата? Не съм направил нищо изключително. Купих къщата през 2015 година. Много трудно я възстановихме. Тя беше с почти паднал покрив, пропадаше и така. Добър вечер, това е Посвети у нас. Оголеният кабел, който уби 16-годишно момче на столичния булевард Кешов, се оказа свързан в мрежата на ЧЕЗ на база на служебна бележка, подписана от архитекта на община Триадица, но след запетайка и без документ за въвеждане на обекта в експлоатация. Кабелът води до обект павилион на територията на болница Свети Иван Рилски, който има договор с болницата, но на практика е незаконен. И той, както и останалите 4 павилиона в района, отдавна е трябвало да бъде отстранен. Всичко това са констатации на Столичната община. Неизвестно за сега лице е прокарало кабел от светофарната шахта по пешеходния парапет до незаконен павилион в двора на болница Свети Иван Рилски, без разрешителни и в разрез всякакви изисквания за безопасност, заяви кметът на столицата. Този кабел е поставен напълно незаконно, той е прокаран напълно незаконно, но за обекта има сключен договор с ЧЕЗ на база на една хвърчаща бележка. Тази бележка е издадена през 2011 година с запетайка от главния архитект на район Триадица. ЧЕЗ е извършил присъединяване към електропреносната мрежа без два задължителни документа за въвеждане в експлоатация на съоръженията и на обекта, заяви главния архитект. Такова чудо в Закона за устройство на територията няма. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Виновен е този, който е позволил да се пусне обект без въвеждане в експлоатация, да бъде електрозахранен. Втория виновник е физическия извършител, който е положил кабела незаконно в тръбоканалната мрежа на светофара и съответно е позволил да се получи този нелеп инцидент. През юли 2019 в същата шахта са открити и премахнати незаконни кабели, които са водили към павилионите в района. Последната проверка е в края на 2020. Няма абсолютно никакво, нито едно искане в района за преминаване през шахта, използване на канална мрежа или нещо друго от страна на ЧЕЗ или от страна на частен инвеститор. Кметът на София заяви, че ще се монтират датчици на 4000 шахти, за да се предотврати незаконното проникване в тях. Главният архитект обясни, че от 2018 в район Триадица знаят, че двата павилиона в двора на болницата са незаконни и не са премахнати, въпреки че има процедура по тяхното отстраняване. Опасният усукан кабел е захранвал един от тях, съобщи вчера прокуратурата. За административно наказание ще бъдат предложени тези лица, които не са свършили работа. От болница Свети Иван Рилски отказаха всякакъв коментар, докато не приключи разследването. Сега реакции и обяснения. От ЧЕЗ обясниха, че служебната бележка представлява официален документ, издаден от район Триадица с подпис и печат, а парафирането му с запетая означава, че документът е издаден от упълномощено лице. Фактът, че от 2011 година до сега не е постъпило искане за премахване на обекта, означава, че от общината не го приемат за незаконен, казват от ЧЕЗ. Освен това, ЧЕЗ очаква заповеди за прекъсване на тока на всички обекти, които общината счита за незаконни. От Агенцията по храните съобщиха, че обектът има търговски лиценз от 2016 година, който е бил препотвърден през 2018 година.
След като в Посвети у нас ви разказахме как опасен електрически кабел прекосява тир паркинг, който се намира в началото на прохода на Републиката, днес от Енергопро спряха електрозахранването му. Така, въпреки че досега жалбите, които собственикът на тир паркинга от 3 години пише до дружеството да премахне кабела, не дадоха резултат, най-сетне има развръзка. Хубавото е, че преди някой да пострада. С внасянето на 9999 подписа, коалицията ГЕРБ-СДС се регистрира за изборите. Доказахме, че може да носим отговорност и да се учим от грешките си. Медицинският протокол е готов. Въведените противоепидемични мерки гарантират здравна сигурност на изборния процес и затова нашият апел е за масово участие в изборите, защото само по този начин ще бъде легитимен следващият избран парламент. БСП е невъзможен партньор, смята лидерът на СДС. Целта на тези избори, две думи да кажа и аз, е да обединим десния вод, защото според социолозите се очертават ГЕРБ, СДС, единствена дясна формация, категорично проевропейска, категорично пронатовска, която няма да допусне във властта отново прокремълската БСП и нейните сателити. За партньорства трябва да видим какъв ще бъде вота на българските избиратели, каква ще бъде конфигурацията в следващия парламент и чак тогава вече можем да говорим. Премиерът Борисов ще води листа. Останалите имена ще станат известни до края на следващата седмица. Все още не е ясно какво ще бъде съотношението ГЕРБ-СДС в листите. Що се отнася до вота зад граница? 66 държави вече са дали позволение за избори в чужбина. Времето, в което президентството насрочи изборите, не ни помага. Католическия Великден, както не веднъж сме казвали, има държави, които в момента са в много тежък локдаун. Локдаун, който буквално не позволява излизането от вкъщи. Именно и в тази посока ние действаме, за да може изборите, вота да бъде основателна причина, поради която хората да могат безпрепятствено да стигнат до изборните секции. Изборният процес се организира по най-добрия възможен начин. Бюлетините да бъдат разпратени, администрацията в секциите да бъде осигурена. Подаването на заявления за вота зад граница продължава. Видяхте как партиите се готвят за предстоящите парламентарни избори. А сега ето историята за нашия сигнал, сигнала, който излъчихме в Посвети у нас, за проблемния кабел на прохода на Републиката. Опасният кабел минава през водосток в началото на паркинга и захранва съседно заведение. За 3 години кабелът няколко пъти се е късал и оголвал във водата. Вчера институциите най-после обещаха да се задействат. Докато изчакваше днес електрозахранването по опасният кабел да бъде спряно, собственикът на тир паркинга сам постави обезопасителни заграждения. По обяд на място пристигна екип на Енергопро, който изключи захранването по опасния кабел. За Посвета и у нас от дружеството обясниха, че токът е спрян временно, докато собственикът на заведението не обезопаси и узакони съоръжението. Днес се срещнахме с наемателя, който твърди, че не знае нищо за опасното съоръжение, но от днес няма ток. Собственика знае, той петък ще дори, той знае кабелите, тока, откъде е прекаран, откъде не е прекаран. А в момента имате ли ток в заведение? Няма. Спряха го ток. В момента няма ток. От енергодружеството коментираха факта, че до днес не бяха предприети никакви мерки с това, че по закон дружеството няма право да поддържа, обслужва и контролира електрически съоръжения, които са чужда собственост, както в случая. Остава въпросът, чия точно собственост са. Към друг случай, който следим, кой е бил на купона в Сандански с участието на полицаи, който възмути интернет вчера. Рези издирва участниците, търси ги, за да ги глоби с от 300 до 2000 лева. Очаква се и резултат от вътрешното разследване, което води МВР Благоевград срещу своите служители, заснети, че празнуват в нарушение на противоепидемичните мерки. Тайното парти в заведение в местността Попина Лъка стана публично достояние, след като един от празнуващите решил да излъчи купона по повод раждането на дете на живо в социалните мрежи. Сред гостите на щастливия баща Иван Николов били и четирима полицаи, един от които му е близък роднина. Вие за цялата тази ситуация какво мислите? Чувствате ли някаква вина или напротив? Не мога да коментирам. Лека работа жива. От Държавното горско стопанство в Сандански са поискали писмени обяснения от помощник лесничея, сочен за организатор на купона. Във връзка с Кодекса на труда ще му бъде наложено дисциплинарно наказание
за това, че е нарушил заповедта на министъра и във връзка с етичния кодекс, който урона престижа на Югозападно държавно предприятие. Собственикът на заведението, както и участниците в празника, ще бъдат глобени от здравните инспектори. Ако се докаже, че наистина имало хора в това заведение, което противоречи на заповедта на министъра, независимо дали са служители на полицията или цивилни граждани, има вариант да се съставят актове на физически лица, ще бъдат съставени, както и на управителя на заведението. По неофициална информация, заведението е имало поне 10 души. Здравният министър коментира във Враца, че не е доволен от темпа на вакциниране, а сред причините посочи факта, че част от записаните за имунизация граждани после не се явяват в конкретния ден и в уречения час. За да се осигури по-бърз достъп до ваксина на лица от уязвимите групи от Националния вакцинационен щаб, са предложили на министъра да стартира и четвърта фаза от Националния вакцинационен план. Най-късно, в началото на март, ще заработи модулът в единния информационен портал за регистрация на тези, които желаят да бъдат имунизирани. Здравният министър коментира, че личните лекари ще получат отговор на всички свои въпроси за ваксините и вакцинационния процес. Той коментира като недобра практика поведението на някои лични лекари, които препоръчват на своите пациенти да не се вакцинират. Това е неразбираемо за мен като лекар, защото всеки един загубен човешки живот на който и да е българин е загуба за цялата държава. Ние сме полагали всички клетва на първо място да пазим човешкия живот във всичките му форми и да се облягаме в решенията си само на науката. Словакия търси медици, за да се справи и с вълната от новозаразени. Страната стана първа в света по смъртност на милион души от населението. От тази сутрин влизащите в Словакия стават в 14-дневна карантина у дома или в специално държавно учреждение, съобщи Българското външно министерство. Република Северна Македония започна вакцинация на медицински персонал с инжекциите, подарени от Сърбия. Германия обяви, че ускорява вакцинационната си програма. 14-дневната задължителна карантина за влизащите в Словакия може да приключи след отрицателен PCR тест, направен най-рано на 8-я ден след пристигането, уточнява външното ни министерство. Братислава търси от чужбина 10 лекари и 25 медицински сестри поне за един месец. Страната обмисля закупуване на руската ваксина Спутник V преди одобрение от европейския регулатор, сценарий по който работи и Хърватия. Република Северна Македония започна вакцинация с близо 5000 дози на Pfizer, дарени от Сърбия. Очекуваме нещо дома и принови и така и да бидат защитени най-близките дома. От моя страна. Република Северна Македония е четвъртата страна от Западните Балкани, започнала имунизация след Сърбия, Албания и Босна. Вакцинация още няма в Черна гора и Косово. До края на другата седмица Германия ще получи 10 милиона дози ваксини. Инжекцията до сега са получили 4 милиона германци, отчете здравният министър Йен Спан. Броят на новите случаи за седмица на 100 000 души в Германия сега е 57. Близо до прага от 50, при който пандемията вече не създава риск от претоварване на здравната система. В същото време остава значително под границата от 35, определена от властите за предпазливо отваряне на страната. Особено ни тревожи вариантът, открит първо във Великобритания. Преди две седмици на него се падаха 6% от направените тестове. От тогава делът му нарасна на над 20-22%. Трима от всеки четирима обитатели на домове за възрастни във Франция вече са получили ваксина, отчете правителството в Париж. Властите посочиха, че натискът над здравната система остава силен и ограниченията не трябва да бъдат вдигани. Апелативен съд в Нидерландия ще решава окончателно утре дали въведеният вечерен час от правителството в оставка на Марк Рюте е законен или не. Вчера съд в Хага постанови, че мярката трябва да бъде отменена. Правителството на Марк Рюте обжалва. Десислава Апостолова по темата. 20 минути преди началото на вечерния час нощи, по-висока инстанция на съда реши, че то остава в сила, поне до петък, когато апелативният съд трябва да се произнесе окончателно. Премиерът в оставка Марк Рюте смята, че сред хората има широка подкрепа за строгите мерки. Заради новите варианти на вируса, ситуацията в страната остава сериозна.
Всички ние сме наясно с факта, че трябва да се справим с вирус, който застрашава живота. Много хора починаха заради него. Болниците са под огромен натиск. Той оказва огромно въздействие върху нашата икономика, върху психическото и физическото ни здраве. Вярвам в мъдростта на сънародниците ни. Те разбират, че по време на пандемия са необходими ограничителни мерки. Междувременно правителството в оставка се опита днес спешно да прокара в парламента промени в някои закони, които да гарантират запазването на ограниченията. За първи път от Втората световна война насам Нидерландия въвежда вечерен час. Той действа от 9 часа вечерта до 4:30 сутринта. Ако не бъде отменена от съда, мярката ще остане в сила поне до началото на март. Един родолюбив жест направи възможно българската държава да придобие къщата в село Задунаевка, където е живял и работил като учител Христо Ботев. Бившият ни консул в Одеса Димитър Тучков предаде символично на просветния министър Красимир Вълчев ключа на къщата, която преди години купува и ремонтира, за да я дари на Министерството на образованието и науката. Сега още за благородния жест от Илияна Димитрова. Христо Ботев учителства в украинското село Задунаевка през 1866-67 година. По това време той живее в къщата на Тома Вакаренков. Години по-късно тя е занемарена и консулът ни в Одеса решава да я спаси, като я купи и възстанови. Всеки един на мое място би постъпил така. Не съм направил нищо изключително. Купих къщата през 2015 година. Много трудно я възстановихме. Тя беше почти паднал покрив, пропадаше и така. Имаше тежък ремонт. Помогна ми също родолюбив българин, който се казва Димитър Юргачов. Той е директор там на Одеския кабелен завод, бесарабски българин. Решават да дарят ремонтираната къща на България, за да стане образователен център Христо Ботев. И тук на помощ идва министър Красимир Вълчев, който прегръща идеята. Вече има и решение на Министерския съвет и къщата е собственост на България. Те са направили това достойно, са извършили това достойно родолюбиво дело, което ни позволява да съхраним къщата. Ние ще я приемем, ще я стопанисваме, ще я превърнем не само в музей, но и в образователен център, в който ще посещават децата. Предполагам, знаете, имаме 70 училища неделни в Украина, близо 5000 деца учат само в Одеска област, в 43 училища български език. Те ще посещават къщата, там ще се организират тематични събития. През миналата учебна година България осигури близо 1 милион лева за неделните училища в Одеска област. За тази учебна година парите ще са още повече, близо 1,5 милиона. Принц Филип е бил хоспитализиран във вторник вечерта, след като се почувствал зле, съобщиха от Бъкингамския дворец. 99-годишният херцог на Единбург е откаран в болница крал Едуард VII в Лондон, се добавя в изявлението. Източник от двореца заяви пред BBC, че херцогът отишъл до болницата с кола, където бил приет като предпазна мярка по съвет на лекаря си. Очаква се той да остане в болница няколко дни за наблюдение и почивка. Принц Филип се е чувствал зле от няколко дни, но това не е свързано с коронавирус, уточняват от двореца. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Спокойна нощ!